За двете природи против монофизитството. Природите се съединиха неизменяемо и неизменно, като божествената не загуби простотата си, нито човешката, разбира се, стана божествена, нито престана да съществува, тъй че двете не образуваха една сложна природа. Сложната природа не би била единосъщна нито на една от двете съставили я природи, понеже е друга, съвсем нова в сравнение с тях. По същата логика, едно съставено от 4 стихии тяло не може да бъде наречено единосъщно на огъня, а още по-малко огън, въздух, вода, земя или единосъщно на някоя от тях. Следователно, ако приемем мнението на еретиците, че след съединяването Христос е станал една сложна природа, ще излезе, че Той се е изменил от проста в сложна природа, не е единосъщен на Отца, който има проста природа, нито на Мария, която не е съставена от божество и човечество. Той няма да съществува съответно като божество и човечество, няма да бъде наричан Бог или човек, а просто Христос. Името Христос ще назовава не ипостас, а една природа. Твърдим, че Христос не е една сложна природа и че не е нещо ново спрямо съставилите го, както човекът се състои от душа и тяло, а тялото от 4 стихии. Христос притежаваше същото, което и съставилите го. Изповядваме съвършен Бог и съвършен човек от божество и човечество. Него назоваваме и с едното и с другото име. Той е от 2 природи и съществува в 2 природи. Името Христос назовава ипостас и обозначава не нещо единородно, а 2 природи. Той сам се помаза, тялото си с божество като Бог, след като бе помазан и като човек, защото бе и едното и другото. Помазването на човечеството е божество. Нали ако Христос бе с една сложна природа и заедно с това единосъщен на Отца, Той и Отец би бил сложен и единосъщен на плътта, което е пълна нелепост и богохулство. Как една природа би могла да приеме 2 противоположни съществени разлики? Как една и съща природа би била едновременно сътворена и несъздадена, смъртна и безсмъртна, описуема и неописуема? Който застъпва една проста природа у Христа, трябва или да го назове единствено Бог и да обяви плътта му за призрачна, или да подкрепи Нестори, че той е само човек. Къде ще се дянат тогава съвършеното човечество и съвършеното божество? Или пък твърдението за 2 природи преди, а една сложна природа след съединяването? Та нали всеки му е пределно ясно, че преди съединяването природата е била една. Ето какво заблуждава еретиците. Те приемат природа и лице за едно и също нещо. Нали когато говорим за една природа у хората, имаме предвид не душата и тялото, повече от очевидно е, че те не са от една природа, а съществуването на много лица от една природа. Всички имат душа и тяло, притежават природата на душата, същността на тялото и общия вид. Затова казваме, че толкова много различни лица са от една природа, макар всяко лице да има 2 природи и да постига пълнотата си в тях, в природите на душата и тялото. Господ Исус Христос обаче няма общ вид. Не е имало, няма и никога няма да има втори Христос, съставен от божество и човечество, съвършен Бог и съвършен човек. Не можем да застъпваме една природа у Исуса Христа и да заявяваме, че както неделимото е съставено от душа и тяло, тъй и Христос от божество и човечество. В първия случай иде реч за неделимо, но Христос не е неделим, защото не притежава вид или свойство Христово, подобно на свойството, за което говорихме по-горе по отношение на хората. Поради това заявяваме, че от 2 съвършени природи, божествена и човешка, се образува съединение не чрез отцветяване, сливане, смесване или разтваряне, както учиха отхвърлените от Бога Диоскор, Евтихий и Север и пропадналото им обкръжение.
също и не лично, относително, засягащо достоинството или еднаквата воля, равночестност, едноименност или благоволение, както смятаха богоненавистните Нестори, Диоскор, Теодор Мопсуестийски и нечестивите им последователи, а чрез ипостасно съчетаване, извършено неизменяемо, неслитно, неизменно, неразделно и неразлъчно. Зато изповядваме една ипостас на въплатилия се Син Божий в две съвършени природи, като приемаме за една и съща ипостаста на божеството и човечеството и вярваме, че след съединяването той запазва изцяло двете си природи, не разделени и обособени, а съединени в сложна ипостас. Според нас съединението е същинско, т.е. истинско, а не призрачно. Същинско не доколкото двете природи образуваха една сложна, а доколкото те действително се съединиха една с друга в едната сложна ипостас на Божия Син и съществената им разлика се съхрани в целостта. Сътвореното пребъдна сътворено и несътвореното несътворено. Смъртното си остана смъртно и безсмъртното безсмъртно. Описуемото описуемо, неописуемото неописуемо, видимото видимо и невидимото невидимо. Едното заблестя като чудо, другото потъна в нищожността си. Словото прие всичко от човечеството, защото му принадлежи всичко присъщо на светата му плът. Плътта на свой ред отбра оной, що й принадлежи, във взаимността поради проникването на частите една в друга и ипостасното съединение, а и поради това, че все той същият извърши във всеки един от двата образа с помощта на другия и божественото и човешкото. Ето защо говорим за разпнатия Господ на славата, макар божеството му да не страда, а за Сина човечески сам Господ твърди, че преди кръста е бил на небето. Все този Господ на славата стана наистина Син човечески по природа, ще рече човек. За неговите чудеса и мъки се разказва, макар чудесата да са вършени в едно отношение, сиреч от едната му природа, а мъките да са претърпяни в друго, сиреч от втората му природа. Знайно е, че у него са съхранени цялостно и едната ипостас и съществената разлика в природите. Но как биха се съхранили цялостно разликите, ако не бяха съхранени в цялост различните? Нали разликите са в нещата, които са различни? И така, доколкото у Христа различаваме две природи, т.е. две същности, той е част от тях. От божеството чрез Отца и Духа, от човечеството чрез Мария и всички хора. А понеже неговите природи се съчетаха помежду си, той се различава и от Отца, и от Духа, и от Девата, и от другите хора, защото природите му се пресичат в ипостаста, една сложна ипостас, различна от Отца, Духа, Девата и нас.